В брака думите мост на любовта ли са или остро оръжие за нараняване? Ключът зависи от това как говорим. Теготата смирява човешкото сърце, а благата дума го развеселява. Притчи 12:25. По-малко мълчание, повече слушане. Понякога питаш, а той не казва. Казваш, а той не отговаря. Дните минават, двамата стават все по-мълчаливи и сърцата бавно се отдалечават. Истинското общуване не е само говорене, а и готовност за слушане. Когато партньорът срещне трудности, не бързайте да поучавате, а първо бъдете до него и го разберете. Никаква гнила дума да не излиза от устата ви, но онова, което е добро за назидание според нуждата, за да принесе благодат на тия, които слушат. Ефесяни 4:29. Една нежна дума често утешава сърцето повече от една правилна дума. Дори и да спечелите спора, какво от това? Не е страшно, че съпрузите имат различни мнения. Страшно е да позволим на гнева да контролира думите ни. Когато се карате, не казвайте лесно думи, които се нараняват един друг, и още повече не споменавайте постоянно развод или раздяла. Вместо постоянно да посочвате проблемите на другия, по-добре първо изследвайте собственото си сърце. Едно искрено извинение или прегръдка могат да разрешат един спор. Гневете се, но без да съгрешавате. Слънцето да не залезе в разгневяването ви, нито давайте място на дявола. Ефесяни 4 от 26 до 27. Заменете гнева с молитва. Някои думи, веднъж изречени, оставят белези в сърцата и чувствата никога повече не могат да се върнат към първоначалното си състояние. Когато емоциите са на път да излязат извън контрол, първо елате пред Господ. Молете го да ни дари търпение, нежност и мъдрост. Ако е възможно, помолете се заедно и поверете спора на Бог. Когато сме готови първо да позволим на Господ да промени нашето сърце, връзката също бавно ще бъде възстановена от Него. Любовта дълго търпи и е милостива. Любовта не завижда. Любовта не се превъзнася, не се гордее. 1 Коринтияни 13:4. Щастливият брак не е защото двамата никога не се карат, а защото и двамата са готови да се учат, да се обичат, да си прощават и да израстват заедно в Господ. Нека Господ помага на всяка двойка да замени нараняването с благи думи, да замени обвинението с разбиране и да направи дома място, изпълнено с любов и мир. Кое от тези неща смятате за най-ценно за научаване в брака? Споделете преживяванията си в коментарите. Може би в този момент някоя двойка се чувства изтощена от общуването. Нека това споделяне им помогне отново да се научат да слушат и да прощават и да възстановят връзката си в Божията любов. Ако искате да изучавате Божието Слово по-задълбочено всяка вечер от 20 часа, да научите как да изградите брак и семейство, съсредоточени върху Христос, заповядайте в нашата онлайн група за изучаване на Божието Слово. Изпратете ми лично съобщение или кликнете върху линка в профила, за да се присъедините. Очаквам с нетърпение да израстваме заедно.